Здравейте, уважаеми! Сега ще ви покажа една стая в хотел в Лондон. Хотелът се намира на изключително комуникативно и хубаво място, близо до Лондон Падингтън Стейшън и Хайд Парк, но гледката от прозореца не е към Хайд Парк, защото няма допълнителни средства да си позволим гледка към Хайд Парк. Но сега първо да започнем вдясно с банята. Значи банята е изключително мъничка. Ето виждате, мъничка баня с стандартните класически бели плочки 25x40, бял таван, слонички и мивчицата мъничка, компактна, за да може да се отвори вратата. Ако е голяма мивката, не може да се отвори вратата. И хубавото, че мивката е идеал, стандарт. Браво! Износ от Севлиево. Идеал Петров мивка. Виждате, ваничка тук има. Си вземеш ваничка, душче и туалетната. Мъничка баничка, кокетна, комфортна. Тя и стаята е мъничка, в семпл бяло боядисана, няма си играят цветове да правят. Ето малко телевизорче, около гледалце, бюрце, чайче да си направиш има, тук да се изкладиш, ютията, парното, някакви картини тук да гледаш, да си хипнотизираш в една точка. Ето тук има отново за хипнотизация. Това е стандартна двойна стая с две легалца за единично ползване от мен. Но гледката е най-красива, просто можеш цял ден да гледаш, да съзерцаваш тази прекрасна гледка от прозорците. Ето тук имаме панелче, дърпаш, скрива стената, красота и качеството на чистота на прозореца. Да забележите, лечи си, че се почиства много редовно. И тук просто гледката е един път. Да дойдеш в Лондон, да гледаш тухлите на съседната сграда. Това е за сега. Отивам да хапна, че съм много гладен и да се разходя в Хайд Парк. Поне да използвам локацията на хотела. Чао за сега!